Хало, ми фринц. Тук съм с един тапанар, дет не иска да се показва и не иска и да говори. Не ме питайте мен, защо питате него. Геш човека е шай. Кажи, що не щеш, бе? Кажи, де. Кажи, де. Що не щеш да говориш? Гледайте го как не ще. Хора казваме, че не иска да се качва в YouTube, обаче може да качва в TikTok. Аз не мога да разбирам логиката, ако вие я разбирате, ми кажете. И намерих ключик. Йопи! Абе, това, ако го наостря, дали ще мога да продупча двама наведнъж? Така, примерно, ти си тук и другия е тук. Вот! Дали ще мога? Не пича нещо да ми говори и на мене явно. Сърдит ми е за нещо. Найс. Ево седни. Що? Ево седни да. Няма да те снимам. Гледайте го как нещо я седне тъп. Искам. Човека е шай и нещо. Добре, това ще е видеото, па ще се видим някой друг път. Чао!